Правило 7. Намерете враг. Помислете за Кока-кола срещу Пепси и всичките им медийни битки във времето. Изяснете кой е врагът и се опитайте да накарате хората да заемат страна. Избирането на страна е част от човешкото поведение и е въведено като идея от френските социални психолози Габриел Тарт и Гюстав Любон. Стадният менталитет или менталитетът на тълпата е това, което се случва, когато колективното съзнание се появи в група хора, повлияни и притиснати от масите да приемат определено поведение, да следват тенденциите или да купуват продукти. Желанието за принадлежност и обяснение на безпорядъка на света кара потребителите да се чувстват по-добре от принадлежността си към идеологията на марка, която съответства на техните собствени мисли и ценности. Ако не отстоявате това, в което вярвате, ще останете незабелязани. И какъв по-добър начин да заявите това, в което вярвате, от това да кажете ясно в какво не вярвате. В книгата «Какво направи Стив Джобс толкова успешен» ще ти разкрием още от доказаните принципи и методи, които създателят на Apple прилагал с години по пътя си към върха.